Здравей! Знаем, че си закупила нещо, което е проблемно от този магазин на Lidl. Какво всъщност е това и за какво става въпрос? Здравейте! Снощи си закупих ето този продукт, мелинджано, нещо като кьопово. С изненада, когато се прибрах вкъщи го отворих, открих ето това нещо. Продуктът е в срок на годност, според това, което е описано на буркана, но не ми изглежда по този начин. Потресаващо е, беше много късно, затова не можах да се върна. Съответно се връщаме сега сутринта да поискаме отговор защо изглежда в този вид този продукт. Аз пазарях редовно от Lidl, но мисля, че това ми беше последния път.